хубаво място. Съчетава хем историята, хем и природата. Провадия солницата. Тук е бил най-стария солодобивен център в Европа. Още от преди 6000 години преди Христа. Заслужава се. Самия град Провадия на 6 км от солниците. И ако имате път в района, е определено място, където хем може да почине човек, хем да види тези красоти и уникални исторически факти. Простира се на около 300 декара, селището, където са добивали сол и са живеели хора. Много голяма площ. Има каменни стени с отбранителни системи. Живописно, невероятно. Виждате останки от каменните стени. Освен добива на сол, са си правили и ритуали, погребения. Още от късния неолит и късния халколит. Невероятно.